Здравейте, аз съм Цвета, а повече за мен самата можете да откриете в биото. Днес ще поговоря за това какво знаем и какво не знаем за стрес. Както всички знаем, стресът е бич номер 1. Стресът убива нашата енергия. Как? Като повишава броя на свободните радикали в нашия организъм, които атакуват всички клетки и структури. Бързо се уморяваме, изтощаваме, не сме работоспособни и да, отпаднали сме и физически, и психически. Стресът засяга всички. Кои са причините за това? Много динамичен живот, лошо хранене и недостатъчно движение. Кого засяга? Засяга абсолютно всички. От възрастни до ученици. Най-много са подложени на стрес. Знаете ли кои? Домакините. Няма да отговоря на този въпрос, ще отговорите вие, защо точно домакините са изложени на най-голям стрес. Какво причинява стреса? Поразява имунната система. Организма става много по-податлив на инфекции, рак и стерилитет. Те могат да бъдат причинени от стрес. Какво друго? Автоимунни заболявания, проблеми с щитовидната жлеза и не само. Различните видове анемии също могат да бъдат провокирани от стреса. И знаете ли, той дори може да има самият стрес и положително въздействие върху нашия организъм. Защо ли? Защото тогава се мобилизираме и изпълняваме задачите много по-бързо и много по-лесно. Но когато това продължи, то тогава възниква онзи разрушителния стрес, за който говоря днес. Ако говорим за положителния стрес, той стимулира обмяната на веществата, подобрява креативността и в същото време подобрява постиженията. Но аз говоря днес за онзи постоянно действащ стрес, който разрушава и води до психическо и физическо изтощение. Кои са симптомите за това? Останете, за да разберете. Кои са симптомите? Аз ще ги разделя на 3. Физиологични, емоционални и психологични. Кои са онези физиологични симптоми? Или с други думи, как да разпознаем, че сме в стрес? И така, да разгледаме кои са физиологичните симптоми. Често главоболие, мигрена, сърцебиене, постоянно изтощение, липса на всякакво желание да правим каквото и да било, умора, податливост на алергии, болки в гръбначния стълб и въобще по цялото тяло. В същото време проблем с мускулите и се променя сексуалната активност. Кои са познавателните симптоми? Проблеми в семейството. Не можем да разпределим времето си. Прияждане или липса на апетит. Не желаем да се срещаме с приятелите си. Ниска продуктивност. Прекалена употреба на алкохол и цигари. И не само. И в същото време не можем да се справяме с задачите си. Нека разберем кои са следващите симптоми. Следващите симптоми са емоционалните. С какво са свързани емоционалните симптоми? Раздразнителност, безпокойство, подозрителност, усещане за обща неудовлетвореност, занижена самооценка, пристъпи на гняв или циничен хумор, липса на увереност, усещане на напрежение в цялото тяло и много други симптоми. Това бяха симптомите. Останете на линия, за да минем във втора част, в следващото видео, когато ще ви споделя какво е онова, което е необходимо да правим. Нещо, което правя аз самата, независимо от сериозната динамика, в която се намирам и различните дейности, в които се включвам.
Останете на линия. Ако ви е полезно това, което споделям, сложете един лайк и ме последвайте. Повече за мен в био.